и приветства Симона Пейчева. Последното изпълнение на Симона. Малка грешка на Симона съвсем накрая. Не издържа Симона и двата дни. Вчера беше много по-категорична. Даже след края на състезанието я видях гушната при лекаря на националния отбор. Доктор Мариела Сиракова търсеше явно успокоение, не само като медик при нея. Вълнение за треньорката на Симона Мариета Дукова. По традиция тя не може да гледа изпълненията на Симона и винаги се крие отзад някъде. Симона Пейчева е трета в ранглистата на бухалки. 28,200 за Алина Кабаева. Отново много висока оценка за Кабаева. Това всъщност е и най-високата оценка до момента в днешния ден на състезанието. Тя имаше 28,175 в финала на топка. И сега 28,200. Възходяща линия на оценките от така страна на съдийките. Като че ли, ако се съди по оценките, по съдийското мнение, Кабаева върви нагоре, все по-убедителна и все по-сигурна.